При болки в ставите посетете медицински център Топ Медик Ямбол. Плазмотерапията обезболява и възстановява ставният хрущял, и то без странични ефекти. Вие ползвали ли сте услугите на Топ? Не, аз не, моята дъщеря, но сме доволни, затова споделих на моята първа вратовчетка и дойдохме тук пак. Процедурата протича леко, а обезболяването настъпва веднага след първата процедура. С течение на времето ставният хрущял се възстановява. В редки случаи се налага втора процедура. С какъв проблем дойдохте тук? С болки в двете колена. След първата инжекция почувствах облегчение на дясното коляно. В момента сме сложили. И другата седмица продължавам с следващите. Това означава ли, че има резултати? Да, имам облегчение. Когато говорим за колена, са необходими поне 3-4 апликации, за да получим един задоволителен резултат, макар че пациента още след първата процедура усеща облегчаване на болката. Не се колебайте. Специалистите в медицински център Топ Медик Ямбол ви очакват. Запишете час на телефон 046 99 01 02 или на място в Ямбол на улица Търговска 56.